Да се говори за естрадно-сатиричния състав към Народно читалище Димитър Полянов в Карнобат е и трудно, и лесно. Трудно, защото за неговите постижения е говорено неведнъж, и лесно, понеже липсва неудобството да се каже нещо лошо. И не защото те са ангели или защото спектаклите им са съвършени. Не. А защото не подхожда някакси да се връзва кусур на хора, които работят съвсем доброволно, без да им влезе в джоба нито лев. Това е все едно да виниш революционера Захари Стоянов за някой незначителен детайл в поведението му, като да речем грубите обноски или селските цървули. Не е пресилено сравнението. Всеки самодеец винаги и особено днес е един своего рода възрожденец, пробуждащ народната свяст. Друг е въпросът, че въпросната свяст често спи и не чува въздишките на своите сатирици. Друг е въпросът, че тя много често не знае, и откъде може да знае, че хумористите не са безобидни майтъпчии, а тъжни хора, оцеляващи душевно чрез смеха. Точно към това ъгълче от душата на карнобатските сатирици ще се опитаме да отдръпнем завесата в следващите минути. И ако малко трудно ни разбирате, намерете от някъде и си пуснете отново онази песен на Васил Найденов, в която се пееше, че клоунът винаги е тъжен. Вижте тези лица. Вие ги познавате. Това са Мита Желязкова, господинка Златева, Росица Димитрова и, разбира се, Стефан Каравасилев. Ние така сме свикнали с присъствието им на сцената, че някак не можем да си представим, че нещо или някой ще ги накара да слязат от нея. А това, че и те като нас са живи хора, изпитващи трудностите на прехода, някак все не обягва. Впрочем, чуйте ги и тях самите. Ние тук сме едно семейство. Едно семейство на 42-3-4 години. Лошото е, че поосиротяхме, някои от по-възрастните ни напуснаха. Другото лошо и неприятно нещо е, че след 40 годишния ни юбилей, след прекрасния спектакъл на Ваньо Вълчев, нещата просто много трудно вървят. Условията станаха много тежки. Няма пари за написане на спектакъл, няма пари за режисьор, камо ли да му осигурим пътните, да не говорим за хонорара. Самите изпълнители, част от които са тук, един на смяна, друг извън града, трети пътува. Просто много трудно. Събираме се епизодично, по някакъв повод, както беше заключителния конкурс на мелодия на годината. Реставрирахме една стара сценка, която стана актуална и днес. В момента готвим една зарезанска сценка, не знаем къде изобщо можем да я покажем, но я готвим, за да я имаме. В момента разглеждаме един материал суров, да поговорим за секс. Не в истинския смисъл, в сатиричния смисъл на думата. Ами тук при мен са жените, Мирослав е извън града, Таня от 2 часа при шефката си е го 4:30. Явно не може да се отдели от работа, пък е трудно в работно време. Дина е при мен, Мита, Росица. Могат и те да кажат по някой приказка? Изобщо няма да кажа нищо свръх сатирично, нищо смешно, напротив, нещо трагично. По въпроса за хляба и за това, че много трудно ние да се събираме. Трудно ни е, защото аз не мога да изляза тук така от работа. Моя шеф утре ще ми каже, на мен не ми трябват артисти, ми трябва готвач, например, защото аз това работя в момента. И така или иначе, лесно е да се говори за свръх човешки възможности, ви споменахте нещо такова, ама ако се занимаваш с нещо конкретно, единствено само с него, нали? А ние се опитваме да съчетаем хиляди неща, опитваме се да оцелеем по някакъв начин
да издеяним, грубо казано, и в същото време да си правим веселото и на нас, и на останалите. Нали? Да. Та и аз се намеса малко в кадъра. Значи, защо сме тук? Тук сме, защото много се обичаме и защото сме малко по-различни като че ли от останалите, за добро или за лошо. Така казвам го като така едно от най-младите отрочета на състава, защото Стефо каза, че много са загубили в това семейство, обаче има и много осиновени. Аз се радвам, че съм една от осиновените, така в по-ново време. Ако ни е хубаво заедно, то е не само защото ни свързва любовта към театъра и желанието да правим нещо, дори в това трудно време, защото ние го правим, независимо на каква цена, или по-точно независимо без каква цена, защото го правим без цена. Като разговора малко така се изостри, защото ние сатириците по принцип бичуваме всички недъзи в дадено общество. Дали ще бъде то социалистическо, комунистическо, капиталистическо или демокрация. Нашето призвание е такова. Ние затова може би сме създадени на тази земя, за да създаваме, за да бичуваме недъзите на обществото. И най-интересното е, че колкото повече изкарваме кирливите ризи на дадено общество на бял свят, толкова този, който носи ризата, най-много се смее. Аз от 30 години съм в този състав и така ми беше приятно да чуя думите на Росто, че сме едно семейство. Действително аз пораснах в това читалище. 30 години, това са годините за едно пенсиониране. Ако моят труд, който съм дала в това читалище, е бил заплащан, вече щях да бъда пенсионерка. Но съм всъщност безработна на борсата. Нищо, че толкова години са ме ръкопляскали, нищо, че толкова години са ме величали, нищо, че съм стояла по трибуните с златните си медали по 24 май. Тези неща се забравят. Но хора сме. Всички хора забравят. Най-важното е, че любовта към театъра, към сатирата ни събира тук. Аз определено никога няма да сляза в сцената, докато съм жива. Хубаво е, когато човек се кача на сцената и изчезне. Изчезне неговата същност. В един момент не си ти, не си физическото лице, нали, мита в живота, а вече си там някой герой. Забравяш си трудностите, проблемите, болките. И дори когато си на репетиция, дори когато си на спектакъл, е хубаво, защото 4-5 часа се откъсваш от сивото ежедневие. Артистите от естрадно-сатиричния състав говорят малко тъжно, но и със законно самочувствие, изградено през годините. То се дължи на овациите и горещото одобрение на публиката, на множеството награди от републикански и окръжен мащаб. Всички знаем за приноса на Атанас Киров, поел ръководството на състава от 1972 година. Известно е участието на нашите сатирици в дните на хумора и сатирата в град Генерал Тошево през 1976 и 1978 година, в Биеналето на хумора и сатирата в Габрово през 1977 година, в националните празници на естрадната сатира в Разград през 1980 година, откъдето донесоха наградата на българската телевизия. Не е зле да си припомним и колко щастлив за сатириците бе 5-тият републикански фестивал на художествената самодейност. Тук те поженаха най-големите си успехи – златен медал и званието представителен. Спектакълът, който грабна публиката, бе "Прицели" от Ваньо Вълчев. С него сатириците поднесоха едно приятно представление, проявиха умение да избират актуални проблеми и да играят на сцената с настроение, завладяващо зрителната зала. Великолепният сценарий, отличната актьорска интерпретация, оригиналните сценични решения в този спектакъл
накараха да се заговори за сатирата на Карнобат като заявление с национална значимост. Немалък интерес предизвика и спектакълът «Златната бухалка», написан отново от фаворита на карнобатските сатирици Ваньо Вълчев. С него те поднесоха едно приятно представление, проявиха умение да избират актуални проблеми и да играят на сцената с настроение, завладяващо зрителната зала. И то отказвам да се придвижа по-нататък. Заспивайте на прага стубите! Оле, мамо, крокодил! Моля ти, колега! Де факто, явно е, че през първо брачна нощ бракът е бил консумиран, понеже девата е попаднала на импотентен алкохолик. Протестирам! Ама правда, господине! Трето! Относно Сотера, който тя уж показвала пред непознати и който уж бил подарен от него. Веществено доказателство номер 1! Уважаеми господин съдия, попитайте любезните заседателки, би ли се показала една жена пред чуж мъж в стар сутиен, демоде? В състава винаги е имало много комични ситуации. Добре сме се живеели сплотено, ако сме имали 2 лева, говоря за 2 лева, защото 2 лева 70-та година бяха много пари. Заедно ги изяждахме на сандвича или ги изпивахме на бира или на лимонада. Наистина винаги сме живяли като едно голямо семейство. Жалко, че много хубави хора от този състав вече не са между нас, като започна от доена Цонков, Вено, Веселина, Бай Васил Попов, Веселин Стефанов, Крас Събев, за които можем само да скърбим, но народът е казал, че големите сърца умират рано. И да доживеем до по-дълбоки старини, за да можем да правим сатира. И ако тук един се изказа, че правим неща, нали, с които не се съобразяваме, напротив, съобразяваме се с много работи. И сатирата е едно много сериозно изкуство. Ти го каза така в преносен смисъл, аз те разбрах. Сатирата е най-сериозното и най-тъжното изкуство. Защото всички се смеят и жалкото е, че в един такъв момент, когато най-много се заливат от смях, би трябвало да помълчат и да размислят върху това, което се играе на сцената. Какво друго да ви кажа за сатирата? Мога да ви разкажа един така случай, който никога няма да забравя, на една премиера на спектакъла «Златната подкова» на Ваньо Вълчев. Там един от доайените, Христо Падарев, играеше портиер, ковач и в този завод, в който се развива, нали, цялото действие, всичко друго се прави в завода, но не и да се работи. И ковача посреща разни примадони, които се явяват на един фестивал за естрадна песен. Не Златен Орфей, а Златна подкова. И той на всяка репетиция, така и по режисьор, трябваше да целува ръцете на младите момичета. И решаваме по време на премиерата да им намажем ръцете с люта чушка. Намазваме им ни на двечките ръчичките, едната и другата, защото не знаем коя ръка ще им хване. И той ги посреща, целува на едната ръката, целува на другата ръката. Излиза, нали, от кадъра и излиза отвънка зад кулисите и вика: абе, тия хлапета,
крем употребяват. Викам, що? Знам ли какъв? Изгоря ми устата, той крем им люти. И ние отзад вече умираме от смях, но всеки се чака да влезе на сцената. Та после му разказахме, той вика, вие няма да измислите нещо свясно. То тук в това читалище свястен човек не влиза. Ами горе-долу да, Дина казва, аз повтарям, единствено на тях разчитаме. Когато започнахме голямата бухалка, 30 000 лева бяха много пари. Господин Иван Петков, след консултации с президента Мино Стайков, даде тези пари. Но трудно ставаха нещата, година и половина до премиерата, още 100 000 лева на самата премиера, които също не бяха малко пари, просто за благодарност. Съвсем не е имал предвид Ваньо Вълчев, когато вкара някаква реклама, и то всичкото е под формата на шега, на Савой клуб. Излезе една своеобразна реклама. Дори господин Стайков не го е гледал спектакъла, но от отзивите, които ние правихме представление за завода, специално за завода, защото той толкова много реклама върви, че най-малко пък или пък е необходимо, нужно в Карнобат да се рекламира. Не само за нас, миналата година коледните празници, тази година пак коледните празници, а другите спонсори, не знам, аз не съм много добре подготвен икономически, но с този корпоративен данък просто се сложи някаква пречка или бариера. Тоест, ако мен ме даде 100 000 лева лицето Хикс като спонсорство, в същото време 25% внася като корпоративен данък и една дама, главна счетоводителка, ми каза, добре, Карла Зрев, аз един път ти давам и като наказана или виновна, че съм ти дала парите, трябва да внесе и в данъчното. Ми така излиза. И така, момичета, господин Николай Павлов ни предлага една тема... Весело тъжни дни преживява естрадно-сатиричният състав при Народно читалище град Карнобат. Въпреки безработицата, липсата на спонсори, несъвършената законова уредба, самодейците все пак репетират. В момента те подготвят хумористичния скетч на Николай Павлов да поговорим за секс. Изборът на тази пикантна и винаги любопитна тема сам по себе си обещава мигове, заредени с хумор и жизнерадост. Или да смените колата, или да смените жената. Купувате си нова кола. Спите в колата, за да не ви я откраднат. Мафията обаче я задина посред бял ден. Жена ви не може да понесе това и ви напуска. Оставате и без кола, и без жена. За какъв секс да говорим тук, а? Да предположим, че сте разумен човек. Вместо колата сменяте жената. Тръгвайки си, тя взима със себе си децата, колата, мебелите, гарсонерата, с други думи, тръгвате си вие. Има ли смисъл да говорим за някакъв си секс тогава? Оказва се, че има. Сексът много прилича на социализма. Дори на неговата висша и последна фаза, комунизма. Защото в секса у нас се дава според потребностите и се взема според възможностите. Ясно? Ясно. Ама сексът прилича на демокрацията. Всеки има право да избира и да бъде избран. Ако жена ви си избрала млад приятел, пред вас отново има две възможности. Или да изпретнете огромен скандал, или също да си намерите млада любовница. Избирате скандал. Закрещявайте отдолу, надолу. И стигне до гордото ми! След това нито звук. Нямате повече глас. Тогава обаче се развихря жена ви. Цяла октава по-високо и най-важното, без никакво усилие. Тя да не учи толкова. Професионална деформация. Тя се плесва по челото. Че това са данни за певица. И хайде сега купувайте пияно, плащайте пари за уроци. Докато един ден отсъмнете напълно разорен. И всичко това заради скандала. Отхвърляйте този вариант. Намерете се млада любовница. Посещавайте в нейното жилище всеки понеделник и сряда от 3 до 5. Внимание обаче, объркате ли часа и деня, лошо. Заварвате при нея млад мъж Фансунг с златни пръстени,
очите му никога не се усмихват, а песниците му колкото тикви. Прибирате се у дома, а лицето ви прилича на пица. Зъбната редица е като на дете годиначе. А в главата ви се върти светла мъка, по онзи несъстоял се скандал. И всъщност, ако решим да направим едно обобщение за секса у нас, то той прилича най-много на революционна ситуация, предвещаваща диктатура на пролетарията. Уния отгоре не могат, а уния отдолу не искат. Места, тъй излиза май. Тъй май излиза. И Мита, и господинка, и Стефан са само отломки от един театрален кораб, който, макар и катастрофирал в неочакваната подводна скала на реформата, все още плува в морето на културния ни живот. Понякога не му стига я горивото, я нещо друго, но корабът все пак го има. И му е просто невъзможно да се раздели с бляскавото си театрално минало, понеже такава раздяла би била не само драматична, но дори невъзможна. До утре вечер в другия спектакъл. Той пак е сам говори без слова, с предметите от своята окръжност.